Бата да кажа, че това не се кара на сила. Какво? Кажи, че не се кара на сила. Какво? Не се карам на сила. Какво ли се караш на сила? Лъжиш па се. Запитам сега какво се прави. Добре, аз ще хапна картофки тогава. Аз ще ям. Ти сега да се докажеш, че си мъж, се правиш и си взе най-големия сладич и уж ще го издеш. Гледай го. Пълно остава. Я кажи здравей. Гледай, това е залп. Ти си лабубо. Дъмца да даш малко, господин. Марино, ти не иде да си слагаш там сандвича, защото и ти трябва да си издеш сандвича. Да. Айде, давай ще го, давай. Защо правиш така сега? Ето ги лабубутата.